Когато се чувстваме стресирани, емоционални, развълнувани, ритъма на сърцето ни се ускорява. Има техника, която ни помага да измамим тялото си, за да забавим сърдечния ритъм. Тялото трябва да мисли, че е изцяло потопено в студена вода. Защо пък студена вода? Защото, когато човек е потопен в студена вода, ритъма на сърцето се забавя. Тялото реагира естествено по този начин, защото се опитва да увеличи шансовете си за оцеляване. Как може да постигнем това, без да потапяме цялото си тяло в студена вода? Вземи купа с ледена вода, задръж дъха си и потопи главата си във водата. Опитай се да я задържиш за поне 30 секунди. Ако нямаш купа с ледена вода, можеш да вземеш един замръзен пакет с зеленчуци от фризера или да сложиш купчета лед в торба и да ги поставиш на очите си. Но тук е важно, също като потапянето, да задържиш дъха си и да наклониш главата си, все едно се гмуркаш във вода. И след това сложи пакета на очите си. Бихте ли изпробвали тази техника? Споделете вашето мнение или просто опитайте.